Добре дошли в първата тренировка от моята 90-дневна програма. През следващите 90 дни ще минем през много фази, всяка от които има своите ползи и значения. Така че следете моите съвети, ще видите аз как тренирам, кои упражнения обичам да изпълнявам и всичко друго. Освен това ще видите неща от кухнята, от моята кухня, как се храня. Започваме първата тренировка от първата фаза. Първата фаза е фаза, която е вработваща. Тя има за цел да ни въведе в самата програма, да видите как се изпълняват правилно упражненията. Ако не сте начинаеш, пак не е хубаво да пропускате първата фаза, да прегледате, защото може да научите нещо ново. Преди да започнем първата тренировка, искам да обърна внимание на загрявката. Преди всяка една тренировка трябва да изпълняваме 5 до 10 минути кардио. Пулс трябва да е между 120 и 140 удара в минута. Може да използвате велоаргометър, пътечка или което ви е по-удобно. Аз препоръчвам пътечката, защото при нея движиме горната част на тялото, така че цялото тяло се тонизира. След кардиото следва стретчинг, пак около 5 минути. Ако тренираме цялото тяло, както е в първата фаза, е хубаво стретчинга да е за цялото тяло. Ако тренираме дадена мускулна група, може да направим стретчинг само за тази мускулна група, която ще тренираме днес. След това започваме с около 3-4 серии вработващи, които са загряващи серии. Започваме с първата работна серия. Първото упражнение е може би най-популярното. Това е повдигане на щанга от лек. Първото нещо, на което искам да обърна внимание е когато лягате, гледате лоста на нивото на очите. Друго нещо, на което искам да обърна внимание, много важно, е хвата. Значи хвата трябва да е по-широк от ширината на раменете, но не трябва и да е прекалено широк. Всеки човек е индивидуално. Искам да обърна внимание на това, че някои хора заключват горе ставите, което не е до толкова правилно. В смисъл, когато заключиме, наистина товарваме гърдите повече, но така товариме и ставата, лакътната става повече и може да се контузим. Затова, когато аз тренирам, се старая в първите повторения да не заключвам горе ставите. Но в последните повторения ги заключвам, защото в крайната фаза си почивам по може би 1-2 секунди и продължавам така, мога да направя повече повторения. Искам да обърна внимание още едно нещо, което също е много важно. Много хора използват мост при това упражнение, фактически отлепят таза от лежанката, което е много грешно. В устрема си да дигнат по-големи килограми, го правят, но по този начин може да се контузиме, а не товарваме само долната част на гърдите. Друго е, което е важно, трябва и двата крака да са стъпили стабилно на земята и целият труд да е изцяло облегнат на лежанката. Това упражнение работи средната част на гърдите. Правиме 3 серии по 12 повторения с минута и половина почивка между сериите. Готов си? Готов. Значи на 3 вади. 1, 2, да. Спускаш и по-бавно. Искам да обърна внимание и на вдишане и издишане. Значи горе издишаме. Долу вдишваме. Значи негативната част на упражнението винаги е малко по-бавна, отколкото позитивната. Фактически, когато спускаме, се стремим да контролираме тежестта винаги и да го правим малко по-бавно, отколкото при избутването. Добре. Следващото упражнение е гребане с щанга. То натоварва гърба, големия гръбен мускул и е много важно, но и много трудно за изпълнение упражнение. Основното
при него е гърба винаги да е изправен. Коленете леко свити. Значи избягваме ето това нещо и изпънати колене. Защото по този начин може да се контузиме. Също нещо, което гледаме е щангата да върви по коленете. Събираме лопатките максимално назад. Правиме 3 серии по 12 повторения, пак с минута и половина почивка между сериите. Готови ли? Стоп! Айде. Значи хватът е отново малко по-широк от раменете. Окей, добре. Само малко приведи още тялото. Добре, давай. Приведи още малко тялото. Ей, това е. Значи най-важното е кръста да не е изгърбен, лопатките да събираме, ръцете да са прибрани и щангата да я плъзгаме по краката. Ако можеш само съвсем леко лактите така прибираш и задържаш. Добре. Добре. Значи в последните повторения му натежава малко и кръста се огъва. Това е нормално, все пак може да ползваме малко читинг накрая. Както виждате, изпълнението е доста трудно и може би от първата или втората и третата тренировка вие няма да може да освоите това упражнение. При начинаещите това упражнение като гребане и тяга се заучават много, много трудно, но са много полезни упражнения. Следващото упражнение е рамено разтваряне с дъмбели. Има два варианта за изпълнение на това упражнение. Повечето хора го изпълняват с прави ръце по този начин. Но аз го изпълнявам по съвсем различен начин, който е малко по-сложен. То е 3 серии. Тук изпълняваме 3 серии от по 12 повторения, като почивката между сериите тук е по-малка, тук е 1 минута, тъй като това не е толкова тежко и базово упражнение. Друго нещо, на което искам да обърна внимание тук е да не използваме инерцията. Фактически да не правиме това. Също и да не използваме, да не си помагаме с коленете, за да изтласкваме тежестта. Просто трябва да контролираме тежестта през цялото време. Вече когато сме на последните повторения, искаме да направим още, може да вкараме малко читинг, но да не почваме с читинг от първото повторение. Тук се стремиме да правим всичко чисто, без никакъв читинг. Взимай 7,5. Значи, краката са на ширината на раменете, стабилно. И държиме ги тук дъмбелите. Добре. Лактите малко прибрани. Не чак толкова. И просто дигаме лактите. Лактите ни водят тук. Лактите ни водят, значи ръката малко да не е чак тук, разбираш? Топ. Да. Добре. Само малко и описва тежестта. Това е. Не е нужно чак толкова бавно. Добре, това е. По-добре така, защото са ти лекички, мога да ги контролираш повече. Добре, това ти е. Правилната скорост. Добре. Ако работиме с по-леки килограми, може да задържаме горе, за да изцедим мускула. Добре. Отначало ви препоръчвам, ако сте начинаещи, да правите упражненията с леки килограми, както го правим с него, за да може да усвоите правилно упражнението. Следващото упражнение е едно от, може би, най-важните и основни упражнения. Това е клек. Много хора го пропускат, но това е упражнение, което не само изгражда краката, а изгражда и горната част на тялото. В него, като стабилизатор, играе коремната преса
и долната част на гърба, така че е много важно да го изпълняваме, да не го пропускаме. Първо да обърнем внимание на правилната форма на изпълнение. Има много видове клек, но този, който ще правим сега, е стандартен клек, така че краката са на ширината, може би на раменете, може би малко по-широко, като пръстите на краката сочат навън. Искам да обърна внимание също и на коленете, което е много важно. Значи коленете винаги сочат пръстите на краката. Тук изпълняваме 3 серии от 12 повторения, като почивките между сериите са пак по-големи, защото това е тежко упражнение. Почивките са от по минута и половина. Искам да обърна внимание пак на част от изпълнението. Някои начинаещи, когато клякат додолу, не могат да държат цялото стъпало залепено на земята и слагат подложки, което е грешно. По този начин натоварваме повече коленете, защото тежестта вместо в квадрицепсите отива повече в коленната става. Така че го избягвайте, старайте се да го изпълнявате по правилния начин, без подложки. Много хора казват, че трябва да се кляка само додолу. Не трябва да се кляка само додолу. Има много видове клек. Така че, ако правите полуклек, това също има голяма полза, тъй като от полуклека се натоварва много повече долната част на бедрото, която е около коляното. Ако правите пълен клек, тогава натоварвате целия квадрицепс. Но ако, примерно, ви изостава долната част на бедрото, по-добре правете полуклек. Примерно при мен долната част на бедрото изостава, затова правя повече полуклек. Горната част ми е развита, правя също пълен клек, но преобладава полуклек. Но искам да обърна внимание на това, че полуклека също така натоварва повече коленната става. Така че внимавайте, когато го изпълнявате. Добре. Окей. Гледаш се винаги в огледалото. Добре. Това вече е дълбок клек. Изпълнението е екстра. Окей. Добре. Дай, можеш още. Добре. Не ги събирай коленете долу. Така. Винаги да сочат пръстите на краката. Коленете винаги сочат пръстите на краката. Добре. Следващото упражнение е подигане на краката за корем, което работи долната част на корема. Когато става въпрос за коремната преса, винаги работиме до отказ. Това означава, че правиме колкото можем. Когато започне да ни боли и вече не мога да правиме, тогава спираме. Няма някакъв определен брой повторения. Почивките също са малки, по 30 секунди, за да мога да натовариме хубаво корема, който е малка мускулна група. Изпълнението не е сложно, така че няма много за обяснение. Просто се стремите да държите гърба хубаво залепнал за пейката, хубаво прикрепен и да сте стабилни. Това, което искам да добавя тук е, че издишането става в горната част на движението, в позитивната част, в края на позитивната, както при повечето 90% от упражненията. Вдишването става в долната част, негативната на упражнението. Краката събрани. Окей, добре. Започваме. Значи, това, което е важно, то го изпълнява правилно, е да не използваме инерцията. Инерцията може да използваме накрая, но пак не е препоръчително. Значи, контролираме през цялото тяло, през цялото време краката,
и движението е контролирано. Окей. Можеш да дигнеш още малко по-нагоре. Окей. Колкото по-нагоре дигнем, толкова по-добре. Добре. Още може да е. Долу сработиме. Продължаваш. Окей. Още можеш. Още. Може малко да зарулееш сега. Да използваш инерция. Добре. Следващото упражнение отново за корем. Това е планк. Това е едно изометрично упражнение за корем. Тук отново правим 3 серии до отказ. Отново почивките между сериите са по 30 секунди. Значи готов си. Няма нещо много сложно в изпълнението на това упражнение. Аз изпълнявам една моя си разновидност, в която мускулът се съкращава. Ще ви покажа и двата варианта, но според мен моя вариант натоварва много повече коремната прес. Така, първия вариант е стандартен. Добре. Гледаме гърба да е изправен. Стремим се да има прав ъгъл тук, като ако ръцете са по-напред, тогава става по-трудно, ако са по-назад е по-лесно. Добре, държиш колкото можеш. Държиме колкото можем. Стараме се коремната преса постоянно да е стегната, гърба да не е толкова стегнат, за значи, тежестта да не отива в кръста, тъй като това може да доведе до контузия. С това, че държиме погледа напред, ако не го държиме напред, съзнателно изкривяваме и кръста. Затова препоръчвам постоянно да държиме погледа напред. Стараме се да дишаме през цялото време, да не задържаме за много време дишането. Добре. Значи искам да ви покажа втория вариант, който е мърдаме се нагоре, надолу. По този начин коремната преса се съкращава. В първия вариант е изометричен. По този втория начин мускулът се съкращава и така го натоварваме още повече. Добре. Даваш максимално назад колкото можеш. Добре. Тази серия ще е статична, така че ще е от първия вариант, защото ще използваме тежест. Когато ви е прекалено лесно и седите много време, може да използвате варианта с тежест, но тук не трябва да правите варианта с пружинирането. Ако го правите моя вариант, той се прави само без тежест. Значи, когато го правите с тежест, ще ви е нужен и партньор, защото трябва да оставите тежестта на гърба ви. Друго, на което искам да обърна внимание, е да държите главата напред, погледа винаги е напред. Готов. Дръж. Значи с напредването може да догонате още и още дискове. Но гледате тежестта да е много голяма, защото може да натоварите кръста прекалено много.
Казвай да го взимам. Okay. Значи друго, на което искам да обърна внимание, тук между сериите може да разтягате коремната преса, хубаво да я разтягате. Ето, точно по този начин, който го прави той в момента. Добре. Натискаш и гледаш да разтегнеш коремата. Добре. Окей. Това беше края на първата ни тренировка. В нея научихме правилното изпълнение на някои от основните упражнения, които ще ползваме по-нататъка в следващите фази. И това е общо взето. Прибирайте се вкъщи и почивайте.